Вдъхновението не е състояние на ума, а сетиво на душата. Прозорец, който се открехва само когато сме готови да прозрем отвъд материалното. Всяка линия е диалог между мисълта и хартията, изразяващ невидимото. През годините научих, че в стремежа си към съвършенство често се сблъскваме със своето човешко несъвършенство. И понякога това, което наричаме грешка, става най-маркиращата черта на нашия стил. Проектирането не е само акт на създаване, то е пътешествие към смисъла на битието. Независимо от функцията си, дизайнът на всеки архитектурен проект оформя начина, по който хората възприемат и преживяват реалността. Всяка сграда носи нов смисъл и вплита своя характер като нова нишка в материята на живота ни. Когато разберем, че това, което очите ни виждат, е просто сянка на истинското. Всяка сграда е символ на животите, които я обитават. Всяка стая е декор, в който тези, които обичаш, са близо до теб. Забележителните проекти изискват забележителен екип. Хора, които влагат не само своите умения, но и част от себе си. За екипа на РТ Consult архитектурата е много повече от строителство. Тя е отражение на човешкия дух и стремежа му към съвършенство. Водени от този принцип, ние се стремим да внесем част от нашата същност във всяко свое творение. РТ Consult. Вашата история, нашето вдъхновение.